Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в кариерата ни с Милан. Не знам точно кой епизод е, защото доста време не сме правили епизод на тази кариера, но ето, че вече сме тук. Вероятно сте чували за регенериран играч. Ами, това са такива играчи, които след отказването на някой знаменит играч от миналото се появяват и имат потенциала да стигнат неговия връх. Реално, миналия сезон, ако се сещате в самото начало на тази кариера, втори или трети епизод, опитахме да привлечем Златан Ибрахимович. Той обаче се отказа, което едновременно след неговото отказване трябва да се появи друг Златан Ибрахимович един вид. И трябва да е в същата позиция като него, т.е. реално трябва да е нападател, и трябва да е швед. Обаче забелязвате, че не е в MLS, ако се е появил, защото не вярвам да регенерата му да е 19 годишен. Затова нека да сведем бройката до шведски нападатели и да видим. Трябва да е някакъв млад и трябва да е със сходен ръст като Ибра. И трябва да няма снимка. Еми, реално става само Лундквист. Обаче забележете, бърз е, атлетичен е, има стамина. Мисля, че това е регенерата на Златан Ибрахимович, но... Абе, доста неприлича на Златан. Реално погледнато трябва да е 6.5, ако не се лъжа, колкото реално е Златан. А то пече 6.2. В смисъл, пак е много. Да, праща ми Ричи. Ще го скаутнем в този епизод и ако е солиден оверал за 19 годишен, ще купим новия Ибра. Ай, няма да обиждам опонентите ни, но със слово не би трябвало да ни причинат особен проблем. На 10-то място се намират веднага зад Торино Интер в класирането. Срещу Сасуоло, понеже, може би сте забравили, но се оказа, че контузията на Дембеле е доста сериозна. Такотроне отново ще на дясното крило. На върха на атаката са Имобиле и Пьонтек. Пьонтек! Подаване за Котроне! Котроне! Вижда Лофтушчик! Това центриране беше много добро, но Лофтушчик може би трябваше с крак да отиграе, защото ще да има със сигурност доста повече сила в изпълнението му. Топката отново е в Рубен. Двойно подаване с Пьонтек. Пьонтек! Имобиле! 1-0 за Милан. Има много празно пространство за Котроне. Натам е подаването на Лукарна. Де стига до Патрик топката. Котроне търси Имобиле, който трябваше само да намери вратата, защото Консигли въобще не помръдна. Какво подаване на Кевин Прис Болтен? Касата! Касата центрирана задна града. Флоренция закъснява и спасяване на Джан Луиджи Донарума. Болтенг! О, какво спасяване на Донарума! Сега Ману Локатели. Изчаква включването на Пьонтек. Пьонтек! Към Котроне! Имобиле на задна града! 2-0 за Милан! Шарауи. Лофтушчик. Котроне. 3-0 на полувремето. Патрик Котроне с един от малкото му голове през този сезон. Но с трети гол от зоната на дясно крило. Може би това му е втората най-добра позиция в състава след нападател. О, Котроне ще излезе сам срещу вратаря. Ако успее да преодолее Дънкан, не успява. Извежда место това Имобиле. Имобиле за своя хетрик. Спасяване! Шарауи с глава, двойно, много хубаво спасяване на Консигли. Сякаш и нашите спряха да играят, защото при 3-0 нямат мотивация за какво да играят. Голвата разлика и без това не е много добра. Както беше учел някой в коментарите преди два клипа, т.е. не миналия, по-миналия епизод на кариера. Какво прави Калдара? Защо Матия Калдара в момента се опита с шпагат да спре тази топка, а не изчисти просто? Без да натискам абсолютно нищо, той реши така да подари гол на Кевин Принс Болтен, който не прояви никакъв респект към бившия си клуб и се израдва. Или по-скоро са отборниците около него се израдваха. Сега не може да го вини много. Смени доста отбори, откакто за последно игра в Милано. Възможно е да реализираме още един гол Касадей. Хетрика ли? Чакаме. На Чиро Имобиле. Лош подаване на Андреа Касадей. Доста слабо включване от двамата ни юноши. Макар че Манчини отправи удар, но беше доста посредствен. Те са бекове, те не са крила, просто за да запазим Лукаш да е свеж за матч от Шампионската лига, решихме да им дадем шанс на тях, така или иначе трупат опит.
най-малкото опит натрупаха и сме готови съставани за гостуването в Донецк на Шахтьор. Е следния Джамбо Джидонарума на врата, пред него Уан Бисака, Греко, Вертонген и Стефано Манчини. Двамата ни халфове са Бигли и Бонавентура. Отляво, по лявото крило ще действа Тимоти Уеа, под дясното Лукаш и на върха на атаката Пьетро Пелегри и Патрик Котроне, атака, която може би ще видим в италианския национален отбор. Бигля, вижте Котроне къде е, Патрик Котроне, перфектно включване на Котроне, още едно центриране, Тимоти Уеа и 1 на 0 още в третата минута. С първата ни атака се възползваме, Уеа посвещава този гол на Пауло Дибала, който имаше коментари да го привлечем, разбирате, че ще е доста нереално Дибала да смени Ювентус за Милано. Та, ето ни го нашия Пауло Дибала. В случая Тимоти Уеа с пореден гол. Никаква подредба няма. За жалост, резервите не са много координирани. Вертонген не можа да вземе топката. Греко въобще не понече да играе за нея. И какъв гол! Това е бразилския нападател, но не съм сигурен точно как се казваше. Ами да, заслужаваха да го реализират, но много глупави действия в отбрана. Бутко. Това е топ името. Ама много добра асистенция даде. Хубаво включване на Манчини. И хубаво подаване на Манчини към Пелегри. Той продължава да владее. Така, нека да мине малко по-назад. Пелегри взима топката първи. Вижте какво докосване просто от играча на Шахтьор. Как е изчисти. Това е на милиметри буквално от контакт с бутонките на Пелегри. И Пелегри падна, разбира се, след това, но чисто си действа играча на Шахтьор. Тимоти Уеа добре се включва и си свършва перфектно работата в дефанзивен план. Подаване зад гърба на отбраната. Лукаш извежда другия Лукаш, който решава да не оцели вратата, защото щеше да е твърде лесно, ако бяхме реализирали сега втори гол. Майко мила, това колко близко мина. Успяват да изнесат играчите на Шахтьор. Манчини пресира. Манчини е преодолян от Бутко. Бутко прави уникален матч. Ако ни трябва десен бек. Не, че нямаме. Имаме четирима. Бутко е човека за нас. Какъв автогол. Лукаш Биглия си вкара един от най-куриозните автоголове, които някога съм виждал. Не знам, аз ви казах, че Лукаш Бигли е свършил с големия футбол, но това е прекалено. Искам да видя въобще виждали се дали аз добавям някаква сила или на къде. Вижте на къде искам да изчиства. Вижте на къде искам да подам на Манчини. Къде отива топката? И Бигли решава да се реализира. Много хубав завършващ удар, но в грешната врата. Бавно, но славно пак стигнахме до корнер, който този път Котроне пропусна! Какво изпълнение на Патрик Котроне и гол за Джакомо Бонавентура! Няма значение, защо топката е в Лукаш! Лукаш се измъква от Матвиенко! Лукаш! Котроне! Опитва да намери Пьетро Пелегри! Котроне! Лукаш! Центрира назад на града! Отново Бонавентура! Това е дуспа! Не е корнер, дуспа е! Но защо? Лукаш ли беше блъснат? Не, всъщност не е дуспа, това е заради онова влизане, което направи Коваленко, да. Ами, то си е за картон срещу Тимоти Уеа. Още един корнер, този път обаче има човек пред Патрик Котроне, така че няма как да опитаме същото изпълнение както преди малко. Ще опитаме тук някъде да центрираме, където е Тимоти Уеа с глава! Значи Котроне имаше цялото време на света да направи хубаво подаване. Кайоде е сам срещу Донарума. Донома този път не излезе и Кайоде реализира. 3 на 2 за Шахтьор Донецк. Ние просто не играем нашия си футбол. Но ето, че получаваме възможност да изравним бързо-бързо. Кайл Уокър с втория си гол като резерва в халфвата линия ни връща отново в матча. Това мисля, че е една от последните възможности на Шахтьор като цяло да продължат и да се втурват всички в атака. Кайоде! Охо-хо-хо! Какъв гол на Кайоде! Хетрик за бразилския нападател на Шахтьор Донецк! Трибуните направо изригнаха. Какъв гол на Кайоде! Перфектно! Отново не спасяемо за Джанвич Донарума. Може би единствено първия гол. Единствено тогава Донарума можеше да се намеси.
Рикошет след удара на бошката Краев. Контроне. Лукаш. Отново към Контроне. Много лоша идея беше това. Всъщност идеята беше добра, екзекуцията беше лоша. Лукаш. Краев тък му се втурна в атака, но записваме поражение. Първо от известно време насам в тази кариера, в този втори сезон на кариерата, не сме записвали загуба. Еми, дойде и този момент. Матч, който Шахтьор с 3 точни удара реализираха 4 гола, е матч, в който защита със сигурност ще иска да забрави. Донарума записа само едно спасяване. Пятов с цели 7 на своята сметка. Челси и Спортинг завършиха 2-2, което означава, че още сме на първо място в групата си. Но със сигурност това не е най-добрият резултат, навлизайки в дербито с Лацио за първата позиция. Победа ще ни осигури преднина от цели 8 точки още в началото на 12-тия кръг. При равенство преднината ще си остане 5 точки, Лацио ще си останат на второ място, ние ще си останем на първо. Общо взето, каквото и да стане, сме си със сигурност на първо място в този епизод. Въпросът е обаче, че Лацио играят доста хубав футбол. И поради тази причина смятам да дадем почивка на Котроне. Ел Шарави ще застане на дясно крило, а като ляво крило в този матч ще започне Тимати Уея. Котроне ще е на пейката, ако се наложи да влезе в игра. Центриране към Стив Мунье, нападателя на Хъдърсфилд, някак си се озовал в Рим и в състава на Лацио. Може би това е причината те да са толкова напред класирането! Донарума се усети да излезе този път сам. Подаването за Рогания твърде силно, но успява да някак си да стигне до топката. Бастуш не успя тук да спре. Атаката ни, Тимати Уея сам срещу вратаря. Уея! Гол! 12-та минута, Тимати Уея продължава да бележи. Пьонтек пресира. Имобиле! Пьонтек! Какво изпълнение? Безобразно изпълнение на Кшиштоф Пьонтек. И трите ни смени са дефанзивни, който го е забелязал. Ева, центриране към Пьонтек и спасяване отново на Стракоша. Първото отиграване на Касадей можеше да е асистенция в серия за Кшиштоф Пьонтек. Като по чудо Стракоша спасява. Последна атака за Лацио. Флоренци отклони. Удар на Енди Керао. Корнер. 94-та минута. Една минута вече над добавеното време се играе. Ще издържим ли? Ако топката стигне до Енди Керао, това е гол. Но не е към него. Рогани изритва силно напред и победа с суха мрежа. Най-накрая суха мрежа в този епизод. Победа над втория в класирането. Та бе, ние играхме с тях и миналото. Ето, бихме ги 1-0. И сега ги бием 1-0 гол на Пелегрини в края на матча. Симулираме на бързо матча и срещу Швейцария. Е, това е. Гол в Фиеста. 4-2 голове на Жоржиньо, Котроне, Инсиния и Верати. За тях реализираха Рикардо Родригес, бивш наш играч, и Гавранович. Значи 67... Това е много малко овер, бе. Това е изключително малко овер. Ама пък е на 19. Това значи може да се развие доста. Айде, момчета. Давайте. Лукатели. Лукарнадес. Лукателев назад от поле. Мано Лукатели. Котроне е 1-0 в 24-та минута. Прекрасен рейд на опорния ни халф. Много хубаво подаване всъщност и от Имобиле с едно докосване. И коридора, който Лукатели намери. Всъщност и Пьонтек имаше голяма заслуга за този гол. Успя да издърпа със себе си двамата централни бранители. Така Котроне остана сам на задна града с... левия бек на Емполи и просто трябваше него да го надспринтира. Успя да се справи. Пьонтек. Котроне отново. 2-0. Тук малко и късмета ни помогна, след като топката, която беше предвидена за Рубен Лофтус-Чик тук, рикошира и отиде до Пьонтек. Пьонтек видя, че няма как да вкара оттам. И веднага с едно докосване изведе Котроне. Независимо, че вероятно е един от най-свежите на терена, Кшиштоф Пьонтек отиграва отвратителен начин, играе Пьонтек в този матч. И късмета му оказа влияние, но дори да имаше гол, пак доста подаване обърка. Емполи се връщат в матча, разбира се, перфектно извеждащо подаване и Федерико Капуто реализира.
Боже мой, какво стана? Емполи изравнява резултата, заучено положение, като човека на първа града отклони назад. И след удар в градата, резервата, която току-що се появи, Лоло, направо ни накара да реакнем с Лоло. Разбира се, топката се върна право в него и така за 5 минути Емполи направиха това, което ние направихме на Аталанта. Преодолява си пазача Стефано Манчини, намира Имобиле, Имобиле, Пьонтек, Имобиле, Дембеле, Дембеле отново, спасяване на Скорупски. Емполи получават възможност за атака, не ние. 91-а минута, Чиро Имобиле получава жълт картон. Интересно, че Пьонтек, който влезе с бутонките напред, не получи, но Имобиле получава за рамо в рамо. Ще печелим ли матча в последните минути? Да ви кажа, не заслужаваме и по-скоро Емполи заслужават да вкарат. И може би ще 4 на 3 контратака. Става даже 5 на 4 вече. Брилянтна. Брилянтна атака. И Капуто завършва един велико брат на Емполи. Мисля, че имаше игра с ръка на Лоло или Лолю или Таралолю. Абе няма значение. Това пич кадравия, който вкара втория гол и съответно изравнителния в матча. Искам да видя повторение, защото съм почти убеден, че игра с ръка. Това е дълго рамо. Не е игра с ръка. Това е дълго рамо. Не бе, това е дълго рамо. Как е игра с ръка това? Не му се ударя почти флаката. Волята. Това не е оправдание. Играхме отвратително през второто по време. И вместо да увеличим преднината си, изиграхме още едно много слабо второ по време. Почти съм убеден, че Емполи ще изпадна този сезон. А! Ето ги квалификациите за европейско. Отиваме на европейско. Заедно с състава на Англия от нашата група. Мале, 5 равенства. Това е отвратително. Много малко победи. 11 допусти гола. Пак най-добрата защита в тази квалификационна група. Има ли как да видя другите групи или... Искам да видя дали България отишва на европейско. Колкото и нереалистично да звучи, е възможно. С тази победа Емполи прескочиха зоната на изпадащите. С 10 гола, с 3 гола, което е 30% от головете, които са реализирали до тук в тези откриващи 12 мача срещу нас. Ама Евалата заслужаваха, играха по-добре второто по време, уникален последен гол, не знам дали трябваше да бъде отменен, което ми напомня да проверим дали е включен хандбал режима. Не е ли? О, не ми казвай, че те са го махнали. Надявам се да не отпаднем от Шампионската лига, както отпаднахме от Лига Европа. Ще симулираме и с това ще дадем край на този епизод, така за да завършим месец ноември, понеже сме свикнали да правим един епизод до един месец. Или приблизително един месец, защото някои месеци има над 7 мача, така че трябва да се правят преценки. Гол на Пьетро Пелегри, неговия четвърти в тази групова фаза. Батаглия реализира, Спортинг са с една от най-добрите атаки в груповата фаза от всички отбори. Особено Долберг и Фернандес имат по много попадения. Лофтус-Чик влиза на място на Бонавентура. Пелегри с втори гол. Пьетро Пелегри гони втория си хетрик в груповата фаза. Не. Продължаваме напред. Завършваме епизода на високо. На високо в елиминационната фаза на Шампионската лига със сигурност. Продължаваме напред. Благодаря ви, че гледахте. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Аз бях Шарки. Чао, чао. До другия път.